Предишния епизод. Пусни го или се връщаш в изправителния дом. Под дяволите! Този е полудял! Господина е... Мамо, вмъкна престъпник в моята социална среда. Щом искаш, ти го адаптирай, но не очаквай от мен да му помагам. Помолихте да му дадеш един шанс. Дай ми телефона! Или ще ти съсипем бара. Разбра ли? Говорим сериозно, започвам да чупя бутилки. Добре. Вземи. Щях да ви го дам, но нали директорът ви се появи. Нямате капка мозък. Гледате видеото, където си искате. Андрея залъза малко, да, така е добре. Горкият Пако. Падна му се мръсната работа. След толкова алкохол, нищо чудно да му хареса. Сбухала? Не. Не се притеснявай. Няма да правим нищо, освен ако не искаш. Истина е. Прилича на грозната Бети. Това момче няма никакъв опит с жените. Ти си глупак, Хуан. Върни ми картата. Спокойно, на сигурно място е. Върни ми я. Няма. Казах ти, че ще остане при мен. Щом не си бил ти, значи Паула е ровила в нещата ми. Вече не знам какво да правя с нея. Сигурно има обяснение. Трябвало и е нещо. Направих ти сандвич. Благодаря. Търсила е пари. Нали спрях да й давам? Непоносима е. Наистина не мога да я разбера. Нормално е на тази възраст да не се разбирате. Тя поне си има майка. Ти помниш ли своята майка? Да. Почина, когато бях малък. Сега имам само баща си. Не знам дали се разбираш с него, но на мен Паула започва да ми лази по нервите. Наказана е да не излиза. Откраднала е пари и кой знае къде е. На мен ми каза, че ще учат в Соня. Наистина? Лола Марсели, Хавиер Албала, Раул Пеня, Амая Саламанка, Мария Кастро, Марио Касас, Ароа Химено, Йон Гонсалес, Гиермо Бариентус, Йосеп Линуеса, Вирхиния Родригес и Антонио Ортелано. СМС. Драконът. Така е по-добре. Но така не те виждам. За това е по-добре. Много си красива. Благодаря. Знаеш ли, винаги си ми харесвала, но никога не съм се осмелявал да ти го кажа. Нали всичките отбягват? Имаш играта. Тази. Герой. Ще изиграя една, става ли? Лусия не изглежда никак зле облечена така. Ти си се побъркал. Харесват ти всички, които са с поли. Ти откъде знаеш? Какво ви става? Според мен Лусия е хубава. Да, с лице към стената. Защо не оставиш този джойстик и не хванеш другия? Истината е, че не знам дали искам да продължавам да гледам. Гади ми се. Аз искам да видя Лусия. Не се тревожи, Оскар е един от най-известните продуценти в страната. Продуцирал е повече от 200 албума. Хави, не се изнервяй. Татко, ти си този, който ме изнервя. И не се прави на всезнайко. Той е този, който ще ти дава съветите. Виж,
Важно е да види, че си добро момче, че си нормален, че се държиш естествено. Знаеш ли какво? Май е най-добре да дойдеш с мен. Мислиш ли? Не! Как ще идваш с мен, татко? Мик Джагър не е водил баща си с него. Не се сравнявай с Мик Джагър, ако обичаш. Ако искаш, ще дойда с теб. Ако човека вярва в мен толкова, колкото и ти, съм обречен, татко. Разбира се, че ти вярвам. Всичко ще бъде наред. Ти имаш талант. Хайде, върви. И поздрави Оскар от мен, чули? Тръгвам. Закопчай си ризата. Хайде, ще закъснеш. Виж ученето докъде докара Лусия. Ще свърши в прегръдките на глупавия ти брат. Не, дори там няма да свърши. Все едно са и заключили краката с катинар. Да донеса ли лед? Защо? Всеки път, когато се приближа до теб, ти се дърпаш. Не. Студена съм. Искам да кажа сокът. Той е студен. Добре ми. Термометърът показва 36 градуса по Целзий. По Калвин мисля, че са 315. Каква липса на романтика. На глупака няма да му стане. Познавам го. На него му стига да има гърди. Но тя наистина има хубави гърди. Тичай. Все още можеш да стигнеш. Може и да те послушам. У Соня няма никой. Съсредоточени са в ученето. Или просто не са там. Не. Паула няма да ме лъже. Тя не учи нито с Соня, нито с никого. Пак се забавлява. На мен ми каза, че ще учат. Защо ще ме лъже? Тя не е глупава. Знаела е, че ще те попитам. Излагала и теб, и мен. Нищо не я интересува. Понякога прекалява, но трябва да и имаш малко повече доверие. Опитах какво ли не. С слушане, с разбиране, с наказания. Всичко, което ми казаха психолозите. Но вече не издържам. Харесва и да ме дразни. Защо не се разбирате? Не знам. Предполагам, че... Аз ще отида да я потърся. Ти бъди спокойна. Не се притеснявай. Паула не е отишла да учат. Сигурна ли си? 10 евро, че Пако няма да може. Ти първо ми върни парите и тогава залагай. Щеше да загубиш, защото Пакито набира скорост. А тази ръка? Виж го! Пако, човече! Ще умра от смях. Баща ти ми каза, че имаш свой стил. Това добре ли е? Ами, сега ще видим. Сега идвам. Не се бави, няма много време. Вие сте глупаци. Какво е това? Какво е това? Какво? Порно канал на класа ти. Махай се. Хайде, махни се. Пречиш. Виж го само. Ръката му. Пако, братле! Кристиян, почисти. Ще видиш, че ще го направи. Не се притеснявай, вдигни. Пако! Може да е баща ти. Вдигни. Не, досадникът Хари. Сигурно е разбрал, че съм с теб. Горкият много е влюбен в мен. Но ще трябва да се примири. Защото аз съм влюбена в теб. Трябва да вървя. Как така трябва да вървиш? Изникна нещо много спешно. Момче, дойдох, за да ти направя услуга. Не ми е до услуги.
Здравей. Защо ти купих ризи? За да се обличам като теб, но никога няма да бъда толкова красив. Виж какво имам. Какво празнуваме? За пръв път синът ми ще направи нещо смислено. Надявам се да му дадат шанс. Сигурен съм, че ще стане велик музикант. По-добър и от баща си? Може и така да е. Но се иска много труд. Какво е това? Награда. Как ти се струва идеята да отидем някъде само от двамата? Идеята ми харесва, а ти си чудесен. Но? Но не мога. Гонсало отново пое случая на Хайме. Знам, че има нещо гнило. Гонсало крие нещо. Пак ли започваш? Да. Освен това, как да замина? Едуардо току-що се нанесе. Не се тревожи за него. Запознахме се и те уверявам, че може да се грижи за себе си. Може би. Но според закона, сега аз съм отговорна за него. Добре. Тогава още сега ще изям билетите с това вино. Каква глупачка съм. Това е било тук. Пако, аз никога не съм го правила. За пръв път ми е. Сериозно? Не е нужно да се кълнеш. Не, почакай. Искам да знаеш, че ако този път искам, то е защото като те видя, сърцето ми спира. Какво? Това не е добре. Пако, наистина. Харесваш ми. Влюбена съм в теб. От дяволите. И въпреки, че всички мислят, че си побойник, аз знам, че можеш да бъдеш нежен. Просто трябва да намериш човека, който да ти го покаже. Не знам, може би този човек съм аз. Какво каза? Пако, нежен? На мен не ми говориш такива неща. Защото не чете и сивото й вещество не се развива. Предпочитам да развивам други органи. Пако! Какво искаш? Паула, трябва да се прибереш. Да, прати ми съобщение, така няма да забравя. Говоря сериозно. Майка ти е много притеснена. Майките са си такива. А винаги се тревожат. Но разбира се, ти нали си нямаш? Не я заслужаваш. Държиш се отвратително с нея. Ще ме оставиш ли на мира? Не, искам да дойдеш с мен. Вече съм близо. Идвам да те взема. За какъв се мислиш? Говориш за моята къща. Върви по дяволите. Кой беше? Пак ни досаждат с реклами по телефона. Хайде. Пако! Какво има, братле? Аз съм глупак. Подиграват се с мен и с Лусия, аз не мога да направя нищо. Спокойно, не се ядосвай заради тези глупаци. Знам, но... Какво има? В изправителния дом хората бяха много по-добри от тези тук.
А после казват, че аз съм бил странен. Да, ти си странният, защото си единственият, който има силово вещество. Не е така. Току-що оплесках нещата с продуцента, с който имах среща. Луд ли си? Още доказателства ли искаш? Здраво я оплесках, братле. Случва се. Хайде, стига. Добре ли си? Ами... Да, по-добре. Да си вървим. Но защо? Какво направих? Нищо. Така е най-добре. Мислиш, че съм малка, нали? Но аз не съм. Аз съм истинска жена. И съм готова на всичко, за да ти го докажа. Ако ме искаш, ме вземи. Гледайте, вижте само. Какво прави? Глупак. Да не го хвана срам. Няма да се очудя. След тази атака от страна на Лусия. А не изглеждаше такава, нали? Доста е добра. Виж колко е сигурна на първата си среща. Какво има? По дяволите. Съжалявам, Лусия. Какво е това? Най-добре си вземи нещата и си върви. Защо го направи, Пако? Лусия, трябваше да избягаш. Идеята беше да се изплашиш. Ами нещата, които ми наговори? Прости ми. Наистина съжалявам. Ами съобщенията? Беше шега, не разбрали? Не разбрали? Не. Добър вечер. Не мислиш ли, че е малко късно? Метрото се счупи и... Престани да ме лъжеш. Щом като не искаш да ме слушаш, отивам да си лягам. Паула, ела веднага. Държиш ме будна цяла нощ, за това ще ме чуеш. Това е вторият път, който те наказвам, а ти излизаш. Какво трябва да направя, за да ме слушаш? Да се предадеш? Няма да стане. Ако си мислиш, че ще успееш, грешиш. Да, госпожа адвокатката винаги е права. Говоря ти сериозно. Или ще ме слушаш, или те изпращам в интернат. И така ще разрешиш проблемите? Колко добра майка си. А ти си прекрасна дъщеря, но няма да ми вгорчиш живота. Защо си ровила в документите ми? Какво говориш? Нищо не съм пипала. Паула, липсва един много важен документ и искам да ми го върнеш. Защо си мислиш, че съм била аз? Попитай крадеца, когото вкара вкъщи. Паула. Той е престъпникът, не аз. Не ме обиждай. Не съм виновен, че си безотговорна. Извинявай, но сега ти ме обиждаш. Ти започна първа. Не, ти започна. Аз просто казвам истината. Спрете. И двамата по леглата. Ти прибери това. Ще говорим утре. Не съм те обидил. Опитах се да те защитя. Но щом като не искаш, оправяй се сама.
Лусия, бях в Блу и видях какво се случи. Щях да умра, когато те видях с Пако. Обичам те. Не съм сигурен дали можем да бъдем приятели. Хави! Хави! Може ли да знам защо си казал на Оскар, че не ти е до услуги? Какво има? Съжалявам, татко, наистина. Какво стана? Пак се закачаха с Лусия и аз. Кой се е закачал с Лусия? Андреас, Пако, обичайните, татко. Обичайните, кой може да е? Какво толкова сериозно са направили, че се държиш така? Сложили са телевизор в клуба и всички гледат как Пако се опитва да я свали. В къщата на Лусия? Не, в къщата на Пако. Гледаха я Андрес, Хуан, Соня, Паула, всички се забавляваха. Аз влязох за да говоря с Оскар, но ги видях и се махнах. Добре. Андрес, Пако и компания, така ли? Ще говоря с родителите им. Не, няма нужда, татко, било е шега. Просто аз се ядосах, това е. Колкото до Оскар... Съжалявам. Да му се обади ли? Не. Ако искаш, ще се обадя, няма проблем. Не, дей, аз ще говоря с него. Но ако уредят друга среща, ще му се извиниш лично. Разбира се. Много благодаря, татко. Много хубаво. Хората ти отварят вратата на къщата си, а ти крадеш. Не говори глупости. Да, глупости. Ти си ровил в документите на майка ми. Какво търсеше? Пари ли? Мен не можеш да ме излъжеш. Ще те хвана. Ще те следя постоянно. Млъкни. Не ти позволявам да я викаш. Вчерашният бой не ти ли стигна? Кажи. Не ме закачай. Хайде, Андрес. Остави го. Ти си буклук. Глупак. Паула? Как така картата ти е в Хуан? Върна ми само телефона. Казва, че е по-добре да стои при него. Защо? Защото без нея сме прецакани. Защо не отидеш в Блу и не говориш с него? Теб ще те послуша. Да, добре. Отивам. Става ли? Добре. Успех! Какво му е на Пако? Не знам. Но докато дойде Лусия, всички ще са изгледали видеото. Нали? Аз вече нямам желание. Толкова си скучна. Не е това. Алваро не дава признаци на живот. Може да си му омръзнала. Постоянно го преследваш. Не говори така. Идвате ли, момичета? Да, да вървим. Това е като вица, в който детето пита баща си, къде е Атлантида, а той му отговаря. Питай майка си, тя пази всичко в мазето. Ситуацията е същата. Ужасно. Извини ме. Гонсало? Колко часа е делото на Хамесера? Тък му тръгвах натам. Ако искаш, ще те придружа. Не, и дума да не става. Имаш се достатъчно работа. Вече ти казах, по този случай почти няма работа. Решението ще ни отнеме половин час. Защо си толкова сигурен? Нямаш ли ми доверие? Разбира се, че ти имам. Атлантида. Благодаря. Гонсало е много странен. Щом спомена Сера и изражението му се променя. Не знам. Той знае какво прави, нали? Знаеш ли какво? Взимам си работата вкъщи. Дано там се концентрирам. Добре. Да можех и аз. Тази ли? Наистина ли, Над? Какъв срам? Да, скритата лимонка. Вземи ме. Дойде. Дойде.
Какво става, Бухал? Пуснете ме да мина. Аз съм истинска жена и ще направя всичко, за да ти го докажа. Габи, махни се. Пусни ме да мина. Харесваш ми. Ако ме искаш, вземи ме. Искаш да минеш ли? Да, искам да мина. Добре, минавай. Да. Едо, идвай по-бързо. Искам да чуеш диска. Направих някои промени. Да, но сега не мога. Ще пропусна 1 час. Трябва да изляза. Сега, къде си? На стълбите, но трябва да изляза. Ами диска? Не бъди досаден. После ще го чуя. Баща ми е уредил нова среща с продуцента и исках да ми кажеш мнението си преди да му го дам. Не мога да се проваля. Добре, чуй ме. Ако ми помогнеш да изляза от тук, обещавам да го чуя. Добре? Ти си знаеш. Чакам те на вратата. Добре, идвам. Хайде. Истината е, че не знам дали искам да продължавам да гледам. Гади ми се. Аз искам да видя Лусия. Какво е това? Какво е това? Порно канал на класа ти, махай се. Хайде, махни се. Разкарай се. Пако! Може да е баща ти. Не. Досадникът Хави. Сигурно е разбрал, че съм с теб. Горкият много е влюбен в мен. Но ще трябва да се примири. Трябва да вървя. Как така трябва да вървиш? Изникна нещо спешно. Момче, дойдох да ти направя услуга. Не ми е до услуги. Ако ми искаш, ме вземи. Гледайте, гледайте. Какво прави? Съжалявам. Какво е това?